днес ще правя на Анди аутфит, изцяло базиран на синята лава бер. Знам какъв аутфит ще ми измислиш, надявам се поне да е хубаво, някакъв излагаш, сега ще Анди няма да вижда аутфита до края, само аз ще избера някакви неща, накрая ще го облече и ще трябва да го рейтне какво съм му избрала. Ще уредите и вие долу в коментарите, а да започваме. Така, хора, сега трябва да се опитам да намеря нещо, което да мачва перфектно на синия цвят на този лава бер. Влизахме, Анди каза, че иска този халат, но не си мачва съвсем с моят лава бер. Да му измисля нещо по-официално. Не мога да преценя дали това е за мъже или за жени. Намерихме мъжки половери, чакай да ги видим. Намерих един шал, който се мачва перфектно с този половер, ще го видите накрая. До тях има официални панталони. Той специфично започна да се оплаква как не е обличал официални дрехи. Сега ще го направим изключително официален. Последното нещо, което намерих е това грамадно синьо яке, което не е много официално, но мисля, че е единственото. Отиваме да дадем вече дрехите на Анди. Заповядай. Това ли? Готови ли сме? Това е всичкото. Лава берче да си пинеш. Ще ме правиш стилен или ще ме правиш неадекватен? Ами не мога да ти кажа. Затваряме съблекавате и видим какво ще стане. Опа! Къде тя лава бера? Опа! О май гад. Другото лично се прави супер добре. Между другото си Изглеждам изключително супер стилно. елегантен, Анди, няма да те лъжа. Махнаме якито сме готови за бала, разбирате ли? Оле! А да се почерпя с син лава бер. Пишете в коментарите, ако искате да видите част 2, където той ще ми избере аутфит на мен. Пишете топ или дроп долу в коментарите на аутфита ми. И пийте лава бер.